И здравейте хора! Няколко пъти ни се изключваше на това, което сте ми. Спирахме клипа, пък и мой да не е спирал просто на паузата Играем LTS Rocket vs. аз пък Rocket vs. Курума. Там долу има някой. Куруфус. Его. Това знам как се е качил. Като се е хвърлил. Това е много тъпо нещо. Я его там, да. Его там, именно, това е много тъпо нещо. Его тук е един пеш. Аре, мри бе! Мри бе! Мри бе, бай Коло! Оп, сори наш. Мри бе! Пустиняк. Мри бе! Аре бе! Убих го. Малко ти остата 17. Те скачат. И те убиха нашия и ние убихме техния. И аз горе се качи, се впъсни жени картеж и се влез пак в колата. То си гърми и техния. Объркал се. Бързо, бързо. Така. Никой не ме видя. Това с въртяща картеж. Или на мен Бе, ти ли вече? Ти ли бе? Това е миниган само. На мен ли ви се проведя или с... То как лагва. С въртяща картежица с ред. То как лагва. Един лепна и от техния отбор лепна. Само тък. То тук горе... Да! Качих се! Взимай! Не! Вземи след и да ги стреляш от него в колите, бързо. Взе. Някой ме гърми. Ей го оня! Пеш! За тебе пеш! Скри се за той. Фак! Оцели го интим път. Ай, взимай колата отдолу, ще ги кърмиш. Чай си набирам много. Внимай само да не някой да скочи в техните да те отлепи. Или пък някой от твоите. Ай, набра. Мале, добре, че се бях качил. Его техния. Аз ще се кача Ай, някъде... стига, бе! Ще се кача някъде на високо и... Пуф. Къде? Сори, наш. Отдолу става... Тъй като отдолу слязаха става... Чакай. Блъскане с колички! То сигурно има... Няма... Чакай, то сигурно няма патрони, ама не... Его! Да не рискувам да... Блъскащи колички станаха. Ще отида някъде и ще го гръмна оттам с минигана. То пак бъгна. Чакай спокойно, виж. То там пак бъгнал е. За него са бъгави колички. Чакай, спокойно. Имам план. Но то пък не се вижда. Знаеш, че ще излезе GTA 7 през 2018. Да. То е го тука. Аз ще отида някъде, че да го изненадам и да го убия. Първо се скри. Че да им те вие, че си... Чакай. Ето, тук е там. Или не, тук. Повидяха ми се. Стълбички. Чакай, мокни. Стига си ми викал да мъкна, бе. В клиповете са говори, не се мълчи като тебе 5 минути да мълчиш като някой. Не! Браво, бе! Ще се мре хора, само това мога да ви кажа. Деско, той сме регион. Да. Нали знаеш, че се скача? Един от твоя, беше от твоя. Чакай. Добре, тук. Ама, то късмете бали сме. Не, при тебе ще е такова. Не кам думичката. Добре, остана само един.
Ето го. Там пред нас с колата. До тебе. Отстрани ли ми се приди? Не бе го там от червеното кръгче. То епизод ще стане много дълъг. Ето го. Чекай. Добре, за какво скачат те се отпомня. Той е минал, е. Кой? Не този. Не, бием. Да бича. Winners! Дуда. Така, един раунд 5 минути. Не, аз представям, че още 4 колко ще минути. Ох.